Тържествата при паметника на свободата на връх Шипка започнаха с заупокойна молитва на великотърновският митрополит Григорий и слово на президента Румен Радев. Ние сме тук отново, за да почетем заедно храбреците, които със своя анонимен подвиг отстояха прохода Шипка. Онази врата, през която мина българската свобода. Кулминацията на честванията бе мащабна възстановка на боевете в района на две от най-високите точки на прохода – връх Свети Никола и Орлово гнездо. В пресъздаването им участваха 250 представители на Дружество Традиция от цялата страна, разпределени по роли. Войската, която тогава е била, тя е била с мощта на цяла една империя зад гърба си. Не са могли да преодолеят съпротивата на българските защитници, на и опълченците и руските войници, защото те са имали идеята да защитат своята свобода. Героизма се проявява в такива моменти, когато трябва да дадеш всичко от себе си, дори живота си, за да постигне целта, за която се бориш. След 6-дневни епични боеве за Шипченския проход, българи и руснаци успяват да спрат турската армия и да не допуснат тя да премине Стара планина. Около 17.30 часа, буквално в последния момент, на позициите се появява авангардът на 4-та стрелкова бригада, която отчаяно е бързала на помощ наистина по двама на кон. На Шипка пристига лично и генерал Радецки. От движение 16-та рота от 4-ти батальон контратакува турците от Кючук и Шилтепе. Изморените и обезверени части на Вейсел Паша отстъпват. Загубите за бранителите на Шипка са убити и ранени 3348 войници и 108 офицери. Ние влизаме в роля на тези хора, които са дали единственото свое, това е живот. Живота за всеки е единствен, така че са били много всеотдайни и големи патриоти, така че нали, тази памет трябва да е вечна. Родолюбци от цялата страна изкачиха върха, за да се преклонят пред делото на героите. Въпреки внушителните си 95 години, Стойко Велев от Ловеч ентусиазирано премина всички 900 стъпала до Шипка. Най-вече искам да се поклоня в памет на загиналите опълченци и руски войни. Защо е важно да я водите тук за вас? Ими, по този начин се възпитава българското в децата. От най-ранна детска възраст трябва да свикнат да ценят и да уважават празниците, традициите. Като дойда тук съм много горд и се вълнувам за това, че тук се е състояла борбата и българите са победили. Андрей от Омуртаг, Амира от Русе. Патриотизмът на родителите им ги среща по няколко пъти в годината на различни възстановки и ги превръща в приятели. Аз съм казак и моята работа е да стоя горе при големите хора и да помагам на медицинските сестри. Аз съм медицинска сестра и лекувам хора. Вазовата ода опълченците на Шипка е най-възторжената прослава на героизма на българските опълченци. Изрецитирана от 6-годишният Андрей, звучи освен като възхвала на героичните събития и като обещание, че България ще помни. България цяла сега нас и гледа. Той е връх високи, тя ще ни създре, ако би бегали да берем по-добре. Няма вече оръжие, има катомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там.
и още миг ще падне заветния хълм. Тогава Радецки пристигна с гръм. И не си още Балканът, що му буря захваща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна като някой ек. От урва на урва и от ек на ек.